постоянно развиващия се свят на канабиноидите, HHCO е последната сензация, която привлича вниманието както на рекреационни потребители, така и на медицински изследователи. HHCO, или HHCO-ацетът, е производен от HHC, хексахидроканабинол, и е по-мощен канабиноид в сравнение с предшественика си, HHC. Създаването на HHCO включва прилагане на ацетичен анхидрид към естествено съществуващия HHC, което увеличава мощността на канабиноида с около 1,5 пъти. HHCO взаимодейства с ендоканабиноидната система на тялото, ECS, почти като делта, 9-THC, което го прави привлекателен вариант за тези, които търсят ефекти подобни на THC, с правните предимства на произход от коноп. HHCO не е просто още един канабиноид, неговите психоактивни ефекти са забележително подобни на делта, 9-THC, което го прави популярен избор за рекреационна употреба. Потребителите също така съобщават за редица медицински ползи. HHCO може да помогне при физическо недомогване, проблеми с апетита, гадене, настроение и сън, въпреки че е необходимо повече изследвания, за да се разберат напълно неговите потенциални медицински свойства. За ефективна употреба на HHCO, изберете желаната форма, вейпове, масла, тинктури, започнете с по-ниска доза и изберете сорта, който предлага желаните ефекти. Разбирането на правните и безопасностните аспекти на HHCO е от съществено значение. HHCO-ацетът е федерално законен в Съединените щати, но законите на отделните щати могат да варират. Винаги се консултирайте с лекар и бъдете наясно с потенциалните странични ефекти. При покупка на продукти с HHCO, търсете прозрачност, висококачествени органични съставки и мнения от клиенти, за да гарантирате ефективност и качество. HHCO е пробивен канабиноид, който предлага уникална комбинация от рекреационни и медицински ползи. С нарастващата си популярност и положителни отзиви, той е на път да стане видим продукт на пазара на канабиноиди.